Рано тази сутрин дежурният диспетчер по спешност вдигнал ръководството на дружеството, след като системата отчела рязко източване на водоем 13 000. В тая връзка се обадих и на управителя да го информирам, че има опасност града да остане без вода. След това предприехме действия да се спре водата от водоема, да не се източи изцяло. Отидах групи да търсят точното местоположение на аварията, което все пак и трудно се откри, защото се намира в такава местност, трудно проходима. Аварията била намерена в овощна градина в местността Сосорлука до Шуменския язовир. Два екипа на ВИК започнали да разкопават, за да стигнат до пробития захранващ водопровод. За няколко часа стоманената тръба била ремонтирана и водоподаването на града възстановено.